Пенце, знаеш какво става? Значи, чакай ме малко. Не, значи мисълта ми е следната. Аз на жени давам, а ние бързаме, разбираш ли? Мечо, бе, брато. Мечо, бе, имам проблеми, бе, копа. Бързаме супер много с аудито. Аз си разправям. Не, нищо не съм казал какво искам, аз какво искам. Що ти какво искаш? Къде си, бе? А ти какво искаш? А ти кой си? Ако за... Сега ще дадем на Жорката. Сега ще пратим G-класите до Пенце. Абе, знаеш какво стана? Ауди А6 бате, дам го на жени да го кара и го върти назадна. И шибна там в това какво ще да го удари. Ашитица, бата, ашитица. Викам и слези, ма! Тя не! Не кефи А6. Не те кефи А6? А какво те кефи, бе? Мерцедес. Днеска е погребението на Мечо.